Искаш ли един топъл ордьовър? Да, моля. Най-доброто предястие. Харесва ти? Нещо повече. Аз съм... обожавам го. Телешко рагу? Да. Прекрасно е. Доволен ли си? Да, и още как. Това са ястията на госпожа Пот за нашите. Mm-hmm. Колко ти отне? 3 дни? Знаеш ли, не ме питай. Добре. За мен значи много, че го направи. Особено покрай напрежението тези дни. Липсваш ми. Вече много рядко оставаме само двамата. Зная. Не съм за пред хора, а? Нали? Ей, имаш ли някаква салфетка или нещо? Имам, приготвих ги. Мисля, че ги прибрах. Ето да. Тук. Какво е това? Всъщност я взех в последния момент, ако вали или... Магия за четене. Руса магия. За готвене. А аз те хвалех, че се справяш добре, че се стараеш. Върни назад момента минал, обърни го. Смени го. Искаш да ме омагиосаш ли? Беше ми наистина да, много трудно. Да, някои неща са трудни. Да не мислиш, че ми беше лесно да се науча да съм крал? Не! Щяхме да се справяме заедно. Бен, справяме се заедно! Не е така, Мал. Не е. Ти криеш тайни от мен и дори ме лъжеш. Обеща да спреш това. Не сме на острова на изгубените. Да, повярвай ми. Аз съм наясно. Добре, тогава защо го правиш? Защото аз не съм една от тези красиви розови принцеси. Не съм една от тези дворцови дами. Аз съм едно менте, ясно? Менте съм. Това е менте. Това е менте. Храна вълшебна изчезни, само истинската остави. Ето това съм аз. Мал. Не, не. Фъстъченото масло ми е любимо.